Започни успешна кариера в Германия. Алфа Консулт Груп търси шофьор на мотокар в Бургбернхайм. Като лидери в подбора на персонал, ние сме тук, за да бъдем вашият партньор към успешното ви кариерно развитие. Компанията предлага незабавен старт, заплащане от 15 евро бруто на час, авансови плащания, безплатно работно облекло, надбавки за смени, настаняване, което се поема от работодателя, коледни и празнични бонуси. Какви ще бъдат вашите задачи като шофьор на мотокар? Извършване на претегляния, транспорт на материали на територията на фирмата, доставка на материали и входящи проверки, контрол и оптимално запълване на складовите площи, зареждане на превозното средство. Изисквания към кандидатите: лиценз за мотокар, опит в управлението на мотокари, способност за работа в екип, гъвкавост и желание за работа, базисни познания по немски език ниво B1, желание за работа на 3 смени. Ако сте мотивирани и виждате себе си в тази роля, изпратете кандидатурата си по имейл на bewerbung@alphaconsult-premium.de или чрез WhatsApp на телефонен номер +49 157 842 05 294. За повече информация се свържете с нашия проект менеджер Емил Маринов. С Alpha Consult Group развитието в кариерата ти е не просто цел, а сигурен път, по който ще вървим заедно. Alpha Consult Group – с теб към върховете на успеха.